Към Славчо Велков отивам следващия ни гост. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Благодаря. Ще пуснем кратък откъс от атмосферата на премиерата, на прожекцията. Няма да си говорим за художествено кино. За документалния филм на Елена Йончева. Вчера излъчен, показан. И имахте неочаквани гости, неочаквано посещение. Цветан Цветанов. Не, нямаше нищо неочаквано. Той се беше поканен ли? Той беше поканен, разбира се. И той, и премиер. Аз това се очудах, че го анонсирате няколко пъти. Той беше дошъл със съвсем друга цел, но беше добре дошъл. Шегувате ли се, че сте имали официална покана? Такава всички имах, разбира се, че имах официална покана. Значи нищо не очаквано. Не, и господин Симеонов. Да. Всичко ви е минало по план, отказ от атмосферата, защото ваши присъстващи в публиката реагираха така остро на така поканените гости. Не. Те реагираха на това, което господин Цветанов каза. Добре. Калина Влайкова беше сред наш човек там, на място, да видим атмосферата и после ще коментираме. На премиерата бяха поканени изобилие и разнообразие от гости. Такива и дойдоха. А сред тях още един. Поканен, но не чакан. Така властта реши от първо лице и от първия ред да чуе и види как ще бъде разобличена. Показани са смущаващи факти, свързани с строителството на преградното съоръжение, които разкриват сериозни съмнения за корупционни практики, свързани с инженерното съоръжение, а също така смущаващи факти, свързани с съществуването на канали за бежанци. Преградното съоръжение се реже лесно и прескача бързо. Днес, 17 октомври, са необходими само минути, за да преминете от турска на българска територия. Как се остави да мина? Тук е той, който е платил оградата. След прожекцията Йончева обеща да изпрати филма до изпълнителната власт. Нямаше нужда. И неин представител се оказа сред публиката. А щом представянето на филма приключи, дойде ред на другото представяне. Разбирам, че никой не очакваше, че ще присъстваме на тази среща. Посланието на Цветанов в резюме. Очаква от филма повече. Проблеми с оградата действително имало, но не чак такива. По-голямата част постлани при управлението на БСП. Пропуск, който за голямо съжаление беше направен 2013-2014 година, когато започнаха да се правят съответните преградни съоръжения. Но все пак. Мога да ви уверя, че действително този материал ще бъде прегледан от министър-председателя. Зрителите не бяха удовлетворени. Да. Господин Цветанов, кой ще поеме отговорност за това, което видяхте? Политическа отговорност. Не, политическа отговорност кой ще поеме? За корупцията днес и сега, която видяхте. Каква е корупцията, поставите? Според Цветан Цветанов, бежанските потоци по границата са намалели. Според Елена Йончева, ни най-малко. Господин Велков, не беше ли по-голямо очакването наистина от този филм? Имало е вътре един разказ на човек, който казва, аз ще сигнализирам за корупция като свидетел на много високо ниво. Каналджийството е факт. Той има покровители. Не е намалял потока, но нещо повече не се ли очакваше след толкова много шум около тази ограда и около присъствието на госпожа Йончева? Първо благодаря, че ме поканихте, господин Николаев. Това, без съмнение, от ваша страна е проява на гражданска позиция. Смело. Това, което ме питате дали не е било по-голямо очакването, зависи от вас, от медиите. За мен това, което видях във филма, не е толкова неочаквано, тъй като аз знам състоянието на съоръжението, но това беше един звучен шамар по всички онези, които се мъчат да представят нещата не така, както изглеждат. Значи става въпрос за съоръжение, което по-скоро благоприятства, отколкото възпрепятства преминаването през границата. Навеждане на мисли към корупционни схеми, тъй като беше направен успешен аналог със същото съоръжение, само че в Гърция, което строя два пъти по-ефтино, обаче е три пъти по-ефективно. Така че редица навеждане въпроси. Навеждане на съмнение, обаче едно доказателство за корупция по високите етажи наистина е друго. Да, разбира се. Но аз искам да кажа, че тук ние говорим за нещо, което представлява заплаха за националната
сигурност и сигурността на Европейския съюз. И бързам да ви кажа, че ваши колеги от BBC, бюрото в Будапеща и Deutsche Welle, извинявам се, Deutsche Welle Будапеща, BBC Лондон и бюрото в Берлин проявиха интерес към филма. Европа, ако го види, ще се замисли дали тези 160 милиона евро, които ги дава, отиват по предназначение. И както ви каза господин Беряно, дали някой не си ги иска обратно. А възможно ли е да бъде пречка този филм за членството в Шенген? Хайде така да... Ами, твърде възможно да е... Накрая да попречим, да, да помогне за националната сигурност, не, да стане така, че да попречи. По-скоро друго може да попречи. Сега, Шенген е относително понятие, особено в тази среда за сигурност, но нека да кажем, че това, което беше показвано на Дейвид Камерън и на Виктор Орбан, няма нищо общо с този участък до края. Там беше представител на извадка, нали? Тук говорим за най-опасния участък между Капитан Андреево и Лесово, селата Щит, Маточина, където се насочват основните мигрантски потоци. За Шенген може да попречи това, което стана вчера и онзи ден, че се оказаха, нали, бежанци в вагони, в влак от Турция за Австрия. Един бог знае къде се качили, разряда бил брезента, може да е в Турция. Но малко е вероятно в България бежанци да знаят, че влака, да, че влака е за Австрия. Ако е минал през турска граница, питаме изискванията на Шенген спазени ли са, ние имаме ли топлинни ренгени, които да открият тези бежанци и така нататък. Така че не филма, а състоянието на преградно инженерното заграждение може да послужи, да попречи, както казвате вие, на влизането в Шенген. Освен това, тук видяхме пълна липса на термовизори, на камери, на видеонаблюдение. Нали? Безпрепятственото преминаване през границата във всички случаи е престъпление от двете страни. На онези, които го правят с помощта на каналджията, и на онези, които са отговорни за... Сега много пъти е повдиган въпроса, а по времето на БСП, когато държеше властта и управлението, по-хубаво ли е било това защитно съоръжение и показваха една килната и почти паднала ограда в много по-лошо състояние и от тази, която се прескача, да, и изрязва. Да, ние не я показваме, тя се показва пред камерите. За мен лично няма никакво значение по кое време е било. Аз казах и вчера на ваши колеги, за националната сигурност няма гаранционни срокове. Въпросът е, че ГЕРБ казвате, ама вие сега хвърляте обвинения, но пък при вас какво беше? Не беше ли по-зле? Да го докажат. По-преодолима оградата. Да, и показвате една стара снимка с ограда, която е по-зле от тази. Възможно е. Възможно е, всеки ще си носи отговорността. Въпросът е сега, ще има ли някой, който да поеме политическата отговорност? Ако е било по времето на някой друг, следва той да се поеме. Какво очаквате да се получи като политическа отговорност? Как си го представяте? Ами първо, предприемане на незабавни коригиращи мерки за укрепване на съоръжението и привеждането му в такъв вид, за какъвто са дадени пари. След това преглед на схемите, нали, ние ще настояваме за това. Тоест, да, технически се вземат мерки повече, нямате предвид толкова политически действия? Напротив, и политически действия имам предвид. Всеки, който е виновен, би трябвало да си... Сега все пак цял вице-премьер каза, че това е гордостта на България и че това е великата китайска стена. Само, че няма китайци, преминават сирийци, афганистанци и какви ли не още други. Така че трябва да сме наясно, господин Николай, че не трябва да се заиграваме с собствената сигурност и тази на Европа. А с малко ще коментираме с представител на ГЕРБ една тяхна инициатива. Всъщност инициатива беше на ДПС. Йордан Цонев ден по-рано съобщи. Започваме да събираме подписи. Да. Идеята е да се промени конституцията така, че да няма давност за престъпления, свързани с приватизацията. Вчера, докато беше представена тази инициатива на ГЕРБ, беше уточнена, декларирана подкрепа на Обединени патриоти, на Воля, и се постави въпроса на ДПС, разбира се, и се постави въпроса златния пръст на госпожа Нинова. Да. Съобщено беше, че има декларация на госпожа Нинова за едни акции 5500 в Техноимпекс. Основен приватизатор беше наречена тя. Да. И че ако не подкрепи тези промени, ще влезе в конфликт на интереси. Да, точно. Да ги подкрепи. Бързам веднага да ви кажа, не беше съобщено, дори бяха показани тези декларации. Госпожа Десислава Танасова при вас ще ги покаже днес за пети път, вероятно. Гостува, така да, че малко ще ги видим. Добре ви е дошла. Добре. Само искам да кажа следното, че тази въпросна сделка,
с Техноимпекс, не Трансимпекс, Техноимпекс, е била, забележете, обект на проверка на трима главни прокурори, последователно, и те не са установили, не са констатирали нещо, което да представлява състав на престъпление. Ако стане и на четвърти, госпожа Нинова няма да има нищо против. Но искам да ви кажа... Въпросът не е вдъвността, а че няма престъпление. Да. Това ли казвате? Аз така казвам. А относно Златния пръст ще ви кажа. Днес предстои заседание на парламентарната група. Този въпрос ще бъде разгледан. Предложението, което вчера господин Цветанов дойде на филма да внесе. Той затова дойде, между другото, за да отклони вниманието от ефекта на филма. Ще бъде разгледано, ще бъде взето решение. При нас решенията се вземат по съвсем друг начин, за разлика от други партии. И то ще бъде обявено, ще бъде ли подкрепено или не. И така. Ние очакваме подкрепа пък за другото. За корупцията и за онези схеми, за които ще внесем вот на недоверие. А такива има, включително и около оградата. Може да бъдете сигурни. Да. Само личното ви мнение, ако се промени Конституцията и давност няма за такива престъпления, както, примерно, няма за престъпления срещу човечеството, какво по-различно ще се получи? Какво очаквате директно като ефект? Резултат? Ами, нека да бъде взето решението, тъй като тук става въпрос вече не за обикновено мнозинство, става въпрос за предложение за промяна на Конституцията. Да, тук трябва доста повече. Но аз смятам, че нищо особено няма да се случи. Само искам да кажа две думи. Уважаеми зрители ваши, средата за сигурност е променена. В Сирия започва нова война. Това е войната срещу сирийските демократични сили, за да не бъде позволено разделянето на страната. В Ирак продължава напрежението, ескалация. Бежански потоци ще има нови. Ислямска държава успя да измъкне от рака няколко хиляди свои терористи, които са решени на всичко. Една част от тях са от Европа. Те ще се връщат в Европа. Някои от тях ще минат през същото съоръжение, ако не сме го укрепили. Тоест, тази темата първо ще е от важна по-важна, а не прочит на минали събития, казвате вие, предстоят и други, по-тежки. Да. Славчо Велков ни беше на гости. Благодаря.